Как да не съм убит? Това не трябваше да го казвам за хората, които не са гледали сериала. А вече в западните продукции даже те питат дали пушиш цигари, което за тях също е важно, защото е показател за това по какъв начин си цениш и времето, и здравето. Тогава се говореше най-важното е човек да не взима хероин. Това беше най-страшното. Ако не е хероин, значи всичко е наред. Някакси всяка една друга зависимост, освен към спортуването, отнема от възможността да се движиш правилно, да си адекватен. Всеки, който може да повярва, ще бъде спасен. Аз така вярвам. Всеки, който по някакъв начин тръгнал в пътя на зависимостта, по-добре да покаже, че има нужда от помощ, а не да я крие. А ние, бидейки публични личности, не можем да го скрием. Пожелавам на всеки, който гледа това видео, да следва мечтите си смело. Здравейте! Първо да разкажем вашата лична история с пушенето, с тревата, как започна, докъде стигна и как я приключихте тая работа. Аз още в училище се сблъсках с това нещо. Колко? 10-ти клас, колко съм бил? 16-17. В моя клас имаше хора, които пушиха и пробвах и аз с тях и си мислих, че това е нормално. Тогава се говореше най-важното е човек да не взима хероин. Това беше най-страшното. Ако не е хероин, значи всичко е наред. И даже си бях казал, ще пробвам поведнъж на месец, така няма да съм пристрастен, всичко ще е наред. Докато после не си казах, че може би няма да е страшно и по 2 пъти в месеца. После си казах, че веднъж на седмица също е добре, докато не стана всеки ден, което беше вече проблем. И понеже бях в такова училище, където изучавах актьорско майсторство, усетих, че ми пречи на ученето на текст особено. То просто за текст се иска концентрация и забелязах, че много ми пречи и просто трябваше да приключа. Много бързо. И заради актьорството? Да, заради това, че исках да се развивам и имах средата, приятелите, които също искаха това да правим. Някакси не ми беше труден избор. Психолозите казват, че вярата е много силен лек срещу всякакви зависимости, може би един от много малкото истински действащи. Така ли е наистина? Защото според мен, аз съм го обсъждал с доста хора, не всички вярват в това. Всеки, който може да повярва, ще бъде спасен. Аз така вярвам. Бил съм свидетел на това как точно християнската вяра е изваждала хората от зависимости, понеже дълги години бях част от група за взаимопомощ, където хора, които много или малко познаваме света на дрогата, помагаме на настоящи наркомани. И разбира се, на мен малко ме гледаха с насмешка сега, дето само съм пушил, но въпросът е, че имах желанието да им помагам. И виждах наистина хора, които са пропаднали, но както българската поговорка казва, можеш да закараш магарето до водата, но не да го накараш да пие вода. Така и човек, който иска да се спаси, намери ли някой да му помогне, веднага ще... Тоест не вярвате в това, че няма бивши в тази работа? Има бивши. Познавам се с такива. Приятел съм си с бивши наркозависими и се радвам, че са оценили какво са били на път да загубят. Живот, близки и всичко останало. И сега си взели живота в ръце и растат. Знам, че сте човек, който спортува. Спорта помогна ли да се преборите с зависимостите и кой спорт според вас помага най-много? Не мога да кажа кой спорт, но сигурно спорта, изисквайки дисциплина, изисквайки постоянство, много помага, защото някакси всяка една
друга зависимост, освен към спортуването, отнема от възможността да се движиш правилно, да си адекватен. Още повече пък човек, ако иска да развива своята мускулатура, някакси медикаментите пречат, понеже доколкото знам, мускулния растеж не е първостепенна грижа за тялото, докато пък справянето с отровите е. И затова някакси всяко желание мускулатурата да се развива остава на заден план, докато тялото по някакъв начин се опитва да настигне всичката химия или пък други медикаменти, които се приемат. А не може ли без да се приемат медикаменти? Могат и за това човек трябва да избере. Трябва или едното, или другото. Да. И тогава, когато спорта е цел, спорта е нещо, което човек иска да се развива, много лесно да си взима своя избор. Спорта помага и в това, че когато се съревноваваш с другите и не успяваш по един или друг начин, си даваш сметка кое ти пречи и кое ти помага. И тогава зависимостите много лесно отпадат. Аз като тинейджър тренирах тайквондо, след това капоера съм тренирал дълги години и тези спортове на мен са ми помогнали. Но не мисля, че има някой спорт, който помага повече или по-малко. Сигурен съм, че и шаха помага. Да, т.е. не е казано силовите спортове, за да е по-силово избиването. Психолозите казват, че мозъка обича навиците и затова обича зависимостите. Т.е. той ни лъже, че се успокояваме от нещо, докато всъщност то ни вреди. Известно е, че в шоу-бизнеса има голямо напрежение, както и да изглежда отстрани само цветя и рози, популярност, разпознаване и така нататък. Заради това напрежение ли хората в шоу-бизнеса или само защото са по-публични изглеждат по-зависими или по-изложени на зависимости? Заради лудия им живот и голямото напрежение или просто хората, които са по-артистични, са по-склонни към зависимости? Не мисля, че има връзка. Според мен проблема е другаде. Процента зависими от артистите също толкова, колкото е процент от зависими от хората, които не са артисти. Просто, бидейки публични личности, всички останали могат да видят ефекта на тяхната зависимост. Тоест, в друго интервю Силвестър Силвестров ни беше казал, че в шоу-бизнес общо взето всички са луди, не са всички наркомани. Може са луди, но не са наркомани. Просто, когато сме непрекъснато пред публичното внимание, може да бъде забелязана някаква аномалия, странно държание и всичките прояви на някакъв вид зависимост. И то тук дори не говорим само за медикаментозна. Може да бъде зависимост към хазарт, може да бъде зависимост към други такива практики. Така че не мисля, че аз лично примерно се справям с стреса си по здравословен начин. Не пуша, не пия, така че спортувате сигурно? Спортувам си редовно. Капоера? Не, вече приключих с капоерата, понеже там се изисква доста здрав кръст и предпочитам да си го пазя. Но някакси знам, че всеки, който по някакъв начин тръгнал в пътя на зависимостта, по-добре да покаже, че има нужда от помощ, а не да я крие. А ние, бидейки публични личности, не можем да го скрием. А как се работи с такива хора, които очевидно имат зависимости, но работят в шоу-бизнес? Предполагам, че ви се случва. Личният избор на мен не ми пречи. Тоест, ако някой е избрал да върви по този път, аз не мога да го съдя. Но кога трябва да се работи с него? Не е голяма пречка. Когато стане вече близък приятел, някой колега, с който сме се сприятелили повече, ми става мъчно и лично аз се опитам да помогна. Лично аз съм бил в такива ситуации да бъда една протегната приятелска ръка. Но тук вече си зависи от човека от среща. Добре, ако си представим бойна сцена, защото най-известната ви роля е свързана именно с екшън, трилър, да кажем. Един човек, който е зависим, едно от нещата, които са най-характерни за такъв тип хора, е липсата на граници. Да кажем, имате бойна сцена и той не може да се спре. Това предполагам, че и опасно би могло да бъде. Да.
Така особено ако човек няма минал в бойните изкуства като вас. Аз имам такава подобна история с един колега, който така, знам, че злоупотребяваше с алкохола. И имахме подобна екшън сцена, където наистина си ме нарани. Точно защото не може да се контролира добре. И си давам сметка, че това може да влияе, но защото си беше в ограничени граници, нали, нямаше нещо сериозно. Но виждам как продуцентите, пък и режисьорите на филмите внимават кого избират точно в тези моменти. Което означава, че пък хора, които по някакъв начин са зависими, остават на страна, не биват приемани за такива работи. То между другото на всички интервюта за работа и от моя собствен опит като работодател, винаги човек познава по очите. Когато някой има проблеми, тези хора отпадат от класацията, отпадат от работа. Вече в западните продукции даже те питат дали пушиш цигари, което, нали, за тях също е важно, защото е показател за това по какъв начин си цениш и времето, и здравето. Така че дори такива малки зависимости имат значение на там. Като говорим за различни зависимости, вие споменахте, при известните хора има ли зависимост от известността и от славата, която се произвежда в младите хора? Сега мисля, че всички са инфлуенсъри вече в България и са звезди, знаменитости и така нататък. За съжаление има такова нещо. Известността може да бъде дрога, може да бъде нещо, което да е самоцел. Според мен обаче ние артистите, които си даваме сметка за това известността какво е, по-скоро е средство за да постигнем нашата по-голяма цел. Известността ни е по-скоро като материала, с който боравим, защото ако искаме да разкажем историята на някое представление, да покажем нашия филм, който да има конкретно послание, трябва да бъдем познати. Нали? Трябва хората да изберат да гледат нашия филм или нашето представление пред някое друго, но не самата известност е целта, а вече посланието ни. И според мен актьорите и въобще личностите, които успяват да се задържат в публичното пространство като известни, се задържат като такива, само защото са разбрали тази ценност. Тези, които търсят известността заради самата известност, дори да е с скандал, дори да е с нещо така много любопитно, то много бързо загасва. Всяко чудо за 3 дни, общо взето. Така че ако човек не си е поставил някаква по-голяма цел, потъва. Да, вие станахте известен като главния герой в под прикритие най-култовия български сериал, може би след На всеки километър. И със сигурност толкова много сезони, той продължава да се повтаря вече сигурно 15 години или не знам колко станаха от първи епизод и сте свикнали с славата и голяма част от успеха сигурно се е дължал и на вас, според някой на прилика с Стефан Данаилов, като казахме, младия Стефан Данаилов, разбира се, като казахме На всеки километър. Вярно ли е, че няма да бъдете в новия сезон, който от 2-3 години се очаква да излезе? Доколкото знам, снимките на новия сезон са приключили началото на тази година, така че очакваме, може би, на есен или до година. Не знам и аз кога ще бъдат готови колегите. Не, аз няма да участвам. Без да сте убит? Как да не съм убит? Това не трябваше да го казвам за хората, които не са гледали сериала. Не, моя герой приключи. Неговата история всъщност започва от първи епизод, първи сезон, така че няма как да се разкаже нещо преди това, а пък и приключва в финала на 5-ти сезон, така че няма как да продължи неговата история. Аз съм доволен от финала и се надявам сега в новия сезон колегите да направят една крачка напред и да бъдат по-добри от предните. Щом за вас славата не е наркотик, значи всичко е наред. Да. Ще има и нови проекти. Предполагам, че имате
И в момента? Да, сега точно се подготвям за турнета. Имаме и снимачен план съвсем скоро да започнем, така че едно по едно нещата Пак те си екшън? вървят. Ще имам, но по-малко, понеже сме насочени повече за така комедия, така че екшена ще бъде само като някакъв привкус допълнителен. Пожелавам на всеки, който гледа това видео, да следва мечтите си смело, до край и с цялото си сърце, но да пази именно сърцето си, защото от него са изворите на живота. Успех и до скоро! Много благодаря. И аз благодаря.